Здравейте, приятели! Отлично започване на днешния клип. Днес играем, както виждате, Minecraft Pocket Edition. Казвам го така, защото направих едно клипче. Там казвах Minecraft Survival. Исках да кажа Minecraft Survival Evolved. Моля? Тук не мисля, че имаше такова. Да, имаше. Така, нека си вземем тази кочинка тук, която сме си направили. Намерих малко айрон. В другото клипче се пообърка лекичко. Лекичко, много лекичко. Се обърка. И за това снимам този клип. Светът ни изчезна. Няма го вече, изчезна, за жалост. Горкия свят. Обаче започваме наново. И както ви обещавам във всеки клип, ще има съвсемко. Ами вече да, ще има съвсемко, след като се прибера от тази почивка. Ще се съберем с него и ще направим клипчето, което планираме. Няма да откажем, ако колец. Днеска бях в центъра и се разходих, защото времето беше просто ужасно. Вали, духа, да, топло си беше. Не точно топло, но пак може да се издържа. Но вълните на морето бяха много гадни. Да се надяваме, че утре ще е по-хубаво. Дано. Нека убие тези крави. Те са гадни крави. Ще ни завладеят. Ще ни покорят. И вместо ние да ядем тях, те си ядат нас. И вместо ние да доим тях, те ще доят нас. Не знам как, но ще го направят. Затова ние ще ги изтребим и ще ги изядем. Чудно как те ще ни ядат, щом са тървопасни, ама не интересува това. Две овце! Аз имам късмет. Това не се е случвало от отдавна. Ела ми, овчица! Ела! Ма да те убия. Лъжа! Нека падем. Нека се слеем с природата. Аз няма да те убия. Лъжа! Добре. Стига сме се крили като някакви кокошки. Блато. Блатото е лошо. It's fucking shit. Лава. Сейчас не съм 5 левел бе. Намирам много айрон. What? Имам едно клипче на Майнкрафт, не знам дали сте го гледали. Там на всяко две блокчета, след две блокчета, примерно, хващаме това блокче.
На него има айрон. 2 блокчета, ето до това, хоп, до това и айрон. Ето тук, мамо, на мен то айрон вече ми писна. Буквално ми писна. Ще си направя малко факли. Съжалявам, че се мърдам тая проста камера. Обаче няма къде другаде да я сложа. Тук ще ми пречи, навсякъде ще ми пречи. Освен пък тук. Тук няма да ми пречи. Да, няма. Няма гранци. Така. Абе, пак не става. Имам нов герой. Този герой аз го инсталирах и за мой късмет се казва Boy Games. Нека изгрифаме този айрон. Ще правя някакви големи неща. То ще започна много скоро, защото и ще събера много материал. Нека огледаме тази пещера. Може да имаме късмет. И да. Нека отидем да се снабдим с малко оръжица. Нека си сложим в инвентара ето тази печка и тази той легло. Така, браво. Така. И още една. Така. Нека си сложим ето тук печките. Опа. Май малко повече сложих. Си направих де. Идеално. Сега да идем да преплеснем тия гадори тук. Елате ми, гадни гадори! Изглеждам като някакъв пълен идиот. Си гаден паек. Браво. Взе си паук. Повече не се закачи с нея. Мамо. И наблизо видях още айрон. Аз май скоро време ще ми стане скучно да играя в този сервер. Аз ще си правя замъци от айрон. Колко левели ще събера от този кол, мамо. Айрона не пуска. Всъщност не е толкова много, колкото си мислех. Самолети на всеки 2 минути. Защо? Добре, не айрон. Нека легнем да спим
Играта ми на български. Почти най-новия апдейт, ако не се лъжа. Сигурно се лъжа. Нека си сложим нашия Iron. Да се пече. Така. Нека изчакаме тъпият телефон да се оправи. Сериозно ли? Аз съм непребания човек. Видях нещо. Не, погоди. Нека идем да съберем малко дърво. Не! Нет! Мри, говедо, мри! Приятели, май ще умрем. Ще замре! Аз съм Рамбо! Напред! Де? Браво! Уф! Напрегната ситуация. Може ли да не се стъква? Оу! Жертва! Ела ми! Не бягай! Нет. Гадняр, грубянин! Ты меня ли себе бе? Гадняр! Мри! Кош, пай, кош! Ще посъбера малко камък. За да си направя кирки. Колко имам? 12 стига. За 4 кирки. Аз тук смятам. 8 пръчки ни трябват. О, месо! Ела ми! 8 пръчки. Аз къде бях? Мразя да живея в пещери, защото се загуби. Не се изгуби. Да. Обърках пещерата насам. Беше малко тъпо да ми дадем така. Какво е да се прави? Четири кирки и малко факли.
Нека си се заредим с кирки. Тъпа камера. А всъщност ние имаме ли айрон вече? О! Оп, трябва ни такова нещо. Нека идем за този айрон. О, аз не си сложих броня. Умен съм. Много съм умен. Сега ще я сложим. Какво има тук? Паяч. Ще отрепа. Спокойно. Не се тървожи. Ей, сега идвам за тебе. Няма да ме и докоснеш. Докосна маганер. Не се закачай с мен. Че ще има кетч. Паяка. На мен ли ми се пречуват някакви звуци? Паяченци! Ти какво правиш тук, бе? Да, отрепах брат ти. Или майка си беше. Ика! Мамо! Това ме остави на 2 сърца. Това се не види. И гадния паяк. Тук изгривахме всичко. Нека идем малко на тук. Опасявам се, че ще се изгубя. Защото аз съм много неориентиран човек. Сега ако пак има разклонение... не. Тук излизаме. Аз няма да излизам. Ще си седа в пещерата и това е. Докато не събера достатъчно материали за къща. Мама мия! Да видиш такова грозно лице. Кой диша така, бе? Ще дойде да те преплесна. Мамо, наполовин сърце му остави той. Гадняр. Аз съм Рамбо. Ела ми. Имам и RPG, имам и ракети. И
танкове и всичко. И калашници и всичко. Ето ми го легло. Още айрон. Така, тук няма нищо. Сега, ако дойде някой ме убие... Аз трябваше да си опека храната, ама... Нещо. Кой е тука? Искаш да се бием? Чисто, чисто! Не са се научили да не закачат хората. Сега ако го видя зад мене, просто ще откача, ще кръжда. Да виж такова грозно лице. В първия момент ти си блокирал. Осми левел. Само от грифане. Опасявам се, че ще се загубя в най-скоро време. Ела ми! Аз съм Рамбо! Не храни майко си. Ела ми пак. Бе! Абе, че вече да зомбират и крави, прасета. Там овца ли беше това, не знам. Като бе и му някакво такова. Странно. Но ще събера целият този гранит и айрон. Гранит, дюрит и... другото. Забрах как се казваш. Ох, майко. Аз колко айрон събрах? 11. Сега ще ви покажа моя герой. Ето го. С слушалки. Питах се да го направя с мускули. Обаче играта се избазика с мен, като ми каже, че с това приложение мога да си направя героя. А то всъщност се каза, че не мога. Виках, крещях, а иначе се получи някакъв, все едно е бил 15 години в фитнеса. Елате ми, елате ми! Ех, тази тъпа камера! Помните ли клипчето заради тъпата камера? Сега ако видя нещо зад мен, не е добре спрете клипа и после го пуснете. И вие ли чувате като козел или там какво ще да е? Че са добавили нещо ново в играта.
Ето, чухте ли? Това ако от мен... Някой? Help me! Help me! Help me! Но плува! Но плува, но! Аз съм Рамбо! Ела ми! Ела ми, зелен хръсталак! Айде! Аз съм Рамбо! Ям всичко! Танкове, самолети, вертолети, камиони, влекачи, всичко! Всичко имам! И такси имам! Още кой? Ела ми! Ела ми де! Ела ми! Ела ми! Съжалявам за това. Сега ще си направим един лък. И значи тази камера ще има проверка. Всъщност не знам. Лицето ми не ми трябва. Ще си тръгна за малко. Лицето ми няма да се вижда. Но нищо. Така. Продължаваме с клипа. Какво исках да направя? Да, лък. Така. 2 съндъчета. Така. Нека си направим кирка. Задължително. Въдица. Въдица все още не. Не ми е нужно лице за Майнкрафт. Така мисля. Тук направих една голяма простотия. Ето така. Вътре ще сложим ненужните букуци. Ела ми гадорио. Къде си? Ела бе, ела. Аз камри. Така, експлорнахме тази пещера. Мисля да почна да събирам гранит и така нататък. Да, мисля, че ще е добре. Очите ми нещо ме заболяха. Съжалявам пак заради това. Оп. Ще посъбирам малко гранит. И в този клип ще
експлорнем пещерата и ще си намерим ново място за живеене. Но трябва да е близо до това или просто ще го свържа с релси. Уи! Абе, маник! Ела ми бе! Дребен изверг. Гадняр. Още някой да дойде. О, на новото място ще го минирам. С всякакви капани и простоти. Никой няма мине. Ако трябва и аз вътре ще се заключа. Ще викам овце и ще ги трепа и ще ям. Как се държат с гостите си, с съседите си. Ще събера страшно много гранит. И с вас в този клип ще поставим първите подпори, така да кажа. Моля! Броня енчантната кара. Съжалявам. Батерията ми падна много бързо. От 60... Не, от 70% в момента е на 30. Чудно. Айрана в тази мина е просто убийствен. Влиза съм в мини, които имат просто толкова въглени, обаче желязо почти няма. А тук от въглени, от желязо най-вече ми писта. Ще извада една сергия и ще го продавам. Май тук ще си схъба 3 кирки и половина. А пък за всичко останало не знам колко. Сега ще оберем това и ще отидем в новото място. Аз мисля, че вече съм намерил, но няма да строим него много, защото искам вие да ми кажете дали харесвате мястото, искате самата къща и самото селище да е там. Да, спомнях. Ще правим село, град с сергийки, простоти, пазарчета, кейове, замъци, къщи, библиотеки, всичко. Ще има и газ станции, въпреки че в играта няма такова нещо, ама ще има. Ние ще го измислим. Вече всичко ми е еднакво. Сам по звука го различавам. Можете да видите колко сме събрали. 1, 2, 2.
Айде, кажете утре. Имаме ли камък? Не имаме. Всъщност имаме камък, обаче не знам дали той ще стигне. Ще го преплясна от тука. О, той може да ми даде енчантнато. Сериозно. Това е като в рекламата на уния нещата. Абе, не знам. Не помня. Аз не помня. Аз съм най-смотания човек. Не мога да мина по един много хубав мост. И сега ли трябваше да върнеш? Нека да пропусна. Нека преплесна тази трава. Хайде! Умири бе! Браво! Колко кози имам? 4. Приятел, смятам тук да е самата пастирка. Сега ще поставим колоните. Основите. Не знам дали някой гледал, обаче аз имам едно клипче, в което показах един мой свят, където съм си направил къща от такива материали и стана доста готино. Това ми се върти малък гаден като дънерче. Стана доста готино. Можете да пробвате, ако искате. Единственото трудно е да събирате материал. Аз за една къща прекарах буквално 2-3 часа и повече само да събера материали. Защото аз събрах и резервни. Ще разправям и не същото не. И също. Брат. Ево, най-накрая се получи. Така. 1, 2, 3, 4. Така. Изкопаем една дупка. Това съм Господ Бог. От първия път. Ето това път ще всъщност това не мога да се кажа. Какво се представя вас? Каква е реалността? Гадно нещо. Лечица. Мисля до тук да приключим с този клип, приятели. Дано ви е харесал и в следващия се надявам вече да съм направил малко повече от къщата и съм
ви кажа как изглежда. Няма да записвам на видео как го правя, защото е оттекчително. За някои хора е оттекчително. Аз не смятам да правя нещо, което няма да се хареса на хората. Аз го правя само единствено заради вас. За какво го правя за себе си? Аз правя клипа и знам какво ще кажа. Не е интересно така. Надявам се клипа да е харесал. Ще се видим в другия клип. Аз бях Boy Games. Довиждане.